Много българи днес няма да гласуват отново. Много българи си мислят и вярват, че като не гласуват, ще накажат някого от същите тези, които години наред са били в българският парламент, но с абсолютно нищо не са подобрили техният живот. Българинът, за съжаление, не гледа на изборите като нещо сериозно. Той не вярва, че промяната ще дойде. И не само защото е лъган вече 32 години подред, а защото българинът, за съжаление, е изпаднал в едно нетипично, ненормално състояние на абсолютен непокизъм, пасивно състояние, в което той не иска нищо да прави, но същевременно иска животът му да се подобри. Българинът вече не вярва на никакви партии. Той не вярва, че може да дойде истинският спасител, който реално да промени България така, че тя да бъде годна за живот на младите хора, на хората, които от години са напуснали родината си, и че тази наша българска държава един ден може да бъде място, където когато завършиш своето образование, да имаш възможност и да се реализираш. Много от тези българи, които днес няма да гласуват, защото не вярват в достоверността на тези избори, те ще допуснат грешка, огромна грешка, но те дори не я осъзнават, защото просто си казват: няма за кого да гласувам, всички са еднакви, не ми се гласува, не ми се занимава с глупости, ядосан съм или ядосана съм на всички. Но по този начин те автоматично подаряват своят глас. На кого го подаряват? Ами на същите големи и силни партии на статуквото, които години наред не само че не са подобрили живота им, ами дори и са го усложнили. Тези партии са известни на всички нас. Това са СДС, БСП, НДСВ, ГЕРБ, ДПС и последните патерици на ГЕРБ във властта, НФСБ и ВМРО. Но за съжаление, българинът допуска още една фатална грешка, че той не се интересува за кого гласува. Че една значителна част от нас, българите, гласуват по инстинкт, по симпатия, по интереси, доста голяма част гласуват по интереси, и една част от нас, българите, гласуват от незнание. Те гласуват за някой просто ей така, сякаш напук, искат да кажат: аз пак съм тук. Но за съжаление никой не ги чува и гласът им отива на вятъра. Защо така се получава при нас, българите? С какво сме по-различни от другите народи? Защо не сме единни? Защо не можем или не искаме да се отворим очите, да се поинтересуваме кой ни е докарал през тези 32 години до това положение, в което да сме абсолютно подчинени на колене пред американските посланици и тези на Европейският съюз? И защо чета сега коментари в Фейсбук, че някои българи са на мнение, че която и партия да дойде, каквото и да обещава тя преди изборите, след това тя ще се подчини на заповедите на Брюксел и на Европейският съюз. И отново грешка. Грешка, защото ако продължаваме да мислиме така, ако продължаваме да не търсим и да не четем управленски програми,
а да гласуваме просто защото някой си министър Кирил Петков решил да се изявява самостоятелно със своя партия, но и същевременно да не промени нищо коренно, а просто да продължаваме в същият стил на управление, колониален стил, и отново от Америка да ни диктуват какво трябва да правим, трябва ли да се ваксинираме или не. Бъдете сигурни, че с изключение на две партии в България, абсолютно всички останали, без значение тяхното име, без значение имената в техните партии, те ще продължават да бъдат или наплашени от Брюксел, или съгласни с Брюксел и на 100% подчинени, като по този начин ще заставят и нас да се подчиним на тях, т.е. на Брюксел и на Европейския съюз. И същевременно помощ за българина, за българският малък и среден бизнес няма да има, така както има в други европейски държави, и не само за бизнесът, а и за обикновените хора. Аз и днес срещна доста хора, мои познати, с които, като се заговоря, те забързани, отивайки на работа, в своето ежедневие въобще не отделят внимание, че днес е ден не само за избори, а и ден за съпротива. Ден, в който, колкото и да не вярваш в това, дали изборите ще се проведат честно, а те, за съжаление, сигурно няма да се проведат честно, въпреки това, трябва човек да отиде и да гласува напук на статуквото, управляващо ни през всичките тези черни 32 години след падането на социалистическото управление, да гласуваме напук, да окажеме съпротива на кого? Съпротива на всички еднакви партии в България, които възприемат много добре като успешен моделът да бъдеме в кавички обаче европейци, само на думи, само на заповеди от Брюксел и заповеди от САЩ, и същевременно живота на българина не само че не се подобрява, а той се усложнява. Токът последните месеци скочи поне два пъти по 30% за обикновено работещия човек. За бизнеса токът скочи много повече. Хлябът ни също скочи. От лев на лев и 20, на лев и 40 и съвсем наскоро, малко преди изборите, на лев и 50. Бъдете сигурни, че до края на годината, дори не казвам до година, хлябът ще стане 2 лева. Заплатите, те ще бъдат на същото ниво. Заплатите ни ще бъдат все така 600, 500 и в най-лошите случаи 400 лева. И какво имам предвид, като ви приканвам всеки един от вас днес да отиде и да гласува и да окаже съпротива? Имам предвид, преди да отидете и да гласувате, първо да проучите. Да проучите партията и лидерите, за които ще гласувате, те имат ли управленска програма, какъв вид е тя, т.е. как е ориентирана, дясно, ляво или ориентирана към Америка.